Здравейте хора, тук аз съм Даниел, днес ще ви представя Майнкрафт. Тоест вие го знаете, това е Знумби. Вижте го. Ага. Абонирайте се, ще ви дам линк, нали? Съм секси, бе, моля ви се. Не, вижте мотоциклите, колко са капати. I'm sexy in my shirt. И да, тук живеем. Да. Приветли съм си нещата за грифващите тапаци, които хем сме ресали и хем сме приветнали. Сега да побазикаме малко тези от чата. Защо меча? Виждам някакъв крейпър. Така. Крейпър! Абе, то с много тъп е. Чакай, отивам да базика малко тез. Кои? Те от чата. Някакъв ми изпрати покана и аз ме приех тука. То си тръгна. А не, демон някакъв си ми пише. На тебе забили ти в момента? Nope. Добре. Така. Някой ме копира. Някакъв написа GML в чата. Как ми лаги? Не само на тебе ти лаги, печага. Аре бе, тос няма ли? На мен не. Зато... Откъде имаме? Пияната тояга. Лаги малко. Пияната тояга има риба телефон и говори на завън. Пияната тояга е луд купон. Така, знаеш какво ще направя? Тос ми дава дърво. Имаме стака дърво. Имаме два стака и 3 за дърво. Или го тос на тос бати нуба. Защото той мисли, че има такъв кит и може да вземе много китове. Чак сега, тук има ли някой? Няма никой. Да, така. Да, бягаме. Аре, бягаме. Мухло. Аре, то снуп. То гледа за някой да не идва. Аз съм по-добър катарачо тос. Добре, че го чакам. Арде, тук сега ще грифаме малко. Че когато зум с Optifine, фокусото ми се увеличава. Това добре ли е? Не знам. Давай, мисля, че добре. А когато не зумвам, се стана 30. Чакай, че тос не спира да ми нахалства. Виждам хубава къща. Бедрок. Откъде е Бедрок? Това момче е извадил. Тук е някаква къща. Тук да, с лампа. Някакъв се... Да. Това моя, който го сега го правя, който го базикам в момента, нали, уж ще забавям с него, ще ресна там нещо и ще го направим на склад ли там. И просто ще взема дърво. Знаеш как мога да ги вграбя в момента тея? Чакай малко, настройки видео. Настройки. Облаци. Аз съм без облаци, защото ма дразнят. Аз съм без облаци. Аз съм на 60 фокуса. Снимам, това е добре. Много добре. Максималното е 70 мисля.
Да взема ли стаки 35 от един дърво? Да го тролна малко. Той Да, ми даде стаки нали ще ги споделяме? Да, ама той ми вика такова. Той ми даде 2 стака и 35 дърво. То се И ми възстъпя. вика и ми каза да оцеляваме заедно и аз сега го мотая тук. Сега. Какво го правя то, но... Къде изчезна, бе? Той На изчезна някъде. Орбан. Чай сега ще се холна. Чек? Тук някой се бие. Айде, чао, печага, щом ще ме удряш. Нико. Това беше от нас.